Здравейте хора, сега ще ви покажа как да се изтеглите песен с видео или някакво... песен с видео. Ето, например, аз искам тази песен. Предполагам, че някой от вас може да са слушали. Ето, копирате линка и включвате Google. Чакайте малко да заради. Две секунди. Съжалявам, че ми е толкова бавен интернета. Ето заради. Пишете конвертер. Ето тук второто. Линк ще има в описанието на видеото. Поставяте ето тук това, което копирахме току-що. Поставяте го. Ето след като се обсави, ето това тук аудио, ето тук видео, за да ви е с най-хубавото качество, ето това, но ви взема повече памет. Ето 1080, избирате качество. Ето, тия двете са HD, Full HD, HD, тук са хубави качествата, ето тези трите. Ето, но Full HD ви взема най-много място. Ето, сега ще ви покажа. Ето 72 мегабайта, а песента е 3 минути дълга. Ето сега ще ви покажа, че на 480 качество ви по-малко памет заема. Ако искате само песента без видеото, ето тук. Ето. С видео. Почти ще изтегли песента. Като с по-малко качество, по-малко памет ви заема. Ето аз ви казах. С по-малко качество, по-малко памет ви заема. И почти се изтегли. И след като се изтегли, ще ви се появи. След като ви се изтегли, ще ви се появи ето тук на работния пулт. Песента ще ви се появи на работния пулт или в изтеглен файлове, къде ви се изтеглят нещата. Де ще чакаме. Ще е готова. И в момента с най-голямо качество. Full HD 1080. Даже може и тук да натиснете и сега ще ви направя. Сега ще ви го отворя. Ето. И с Full HD качество. Добре хора, все пак надявам се да ви е харесало това видео. Линк ще има към сайта, в който да си изтегляте видеото, под описанието. Все пак надявам се да ви е харесало и